И пробваме традиционен стрит фуд за Шри-Ланка. This one, Parippu Vade. This Undu Vade. This is full roti. So the first one is patties? Patties. Okay. Madam, you want? Това е като с картофено пюре, лютичко е. What is this one? This one, Undu Vade. Undu one le. Undu Vade. Прилича на поничка. Yeah, very nice. Като някаква поничка с сирене все едно. Хубаво. Parippu Vade. Parippu. Парипу вале. Добре, това пробваме. It is crispy. Mm-hmm. Oh, yeah. Това има вкус на като фалафел. Кюфтенци от нахут и червена леща, предполагам. And the last one, what is this? Full roti. Поло роти. Yeah. Coconut роти? Yeah, coconut roti. Окей. И кокосово роти пробваме. Да, вкусно е. Палачинка с кокос и зеленчуци. Which one the nice? All of them are nice. Като цялостна оценка 9 от 10, защото едното е много люто, но всичко друго беше много вкусно. Дори ще взема още за вкъщи. И това сега ми дадоха бонус. Това е варени нудли, слагат им захар или индиапа. Слагат им захар или мед. Да, просто чисти варени нудли, обаче е вкусно. Come. Say Aybovan. Aybovan, Kohmade, Hondaide, sir nice, madam nice. Thank you very much. Bye bye.